говорим за призванието, темата за таланта е една от любимите ми. В света на личностното и бизнес развитие се твърди, че талант няма и всичко е усилие. Искам да се замислите. Ако от днес до след една година учите много, ще станете ли добър счетоводител? Или ако тренирате много, ще станете ли добър баскетболист? Или ако се упражнявате достатъчно, ще можете ли да вдигате тежести, колкото вдига един световен шампион? Всички ние се раждаме с предразположение да сме по-добри в определени дейности. Разбира се, за да постигнем майсторство, умното усилие е много важно. Много е важно да преодоляваме трудности. Всъщност, ковачницата за таланти е преодоляването на трудности. Колкото по-трудно, толкова по-силно се кове таланта. Но всички ние сме се родили предразположени да сме по-добри в нещо. И как разбираме? Много просто. Ако двама души, които са на една и съща възраст и са с горе-долу еднакви житейски съдби, се упражняват една година в нещо, единият е много по-добър от другия, значи има заложба или талант. Тоест, талантът е с усилия и с учене да напредваме по-бързо, отколкото всички, които са горе-долу на нашето ниво. Това е изключително важно, защото когато започнем да развиваме стратегически майсторство в нашия талант, истински реализираме призванието си. Споделете в коментар какво мислите по темата за таланта, има ли или няма талант.